Нови обувки, а? Имаш пари, аж пари, бе. Една тениска, 5 лея. Hello! Дай пак. Туто бене, това мога да кажа. Здравейте, сега сме на летището, отиваме в Италия, Милано. Отиваме в Италия. The fuck? Точно телефоните ме, брат. Това е първия влог канала, така че... Само какви неща ще стават. Пах! Тук Десита и Никола ни спрашват за Италия. Много ще ни липсват! Шадаут за Даниелс! Ето го, Даниелс, нашия човек. Даниелс! Опа, моята шапка топо стилат. Не на последно място, Явор, Динч, Явка, Павка. Камерамен, бат. Да, отиваме и чекираме. Останах без багаж, сега с Емрак си делим една чанта, двамата. Как ми викаш, брат? Емрак трапец. Гош статуса и Цецо футболист. Цецо манекена, футболист. Ще правим анимация за нас. ГТМ база с анимация и това е явката Хавай 05 агент база. Явката, извадихме една маска, сега да му прави на явката куфара. Той ще да изгори. Чеки на хора, излитаме след малко. Отиваме цека. Италия. Отиваме в Италия. Италиано. Явка, покажи се. Италиано. Хайде в самолет се качваме. Качваме селате! Let's go! С явката вече се наснихме нашите места. Каза се, че с Гошката сме на първия ред, VIP-ложата, Точно така. там на където трябва да бъдем. В този живот няма случайни работи, не знаете. Абсолютно. Коста хора, вече сме официално в Италия. Милано. Италиано. Италия! Остав, чуе. We here. Коста хора, сега са вече в метрото с Милано. Сега сме тук вече на апартамента. Вижте, сградата е брутално. За всички бъдещи идващи българи да знаят бяхме да вчупат катинакчета. Това е Wars Later, бе. 9-0-2. Това трябва. Опа! Искам да видя скандален. Искаме градинка даже. Има си градинка. Какъв баня салатица. Да. Малко за какво става, бро? The fuck? Бро. Yeah. Damn. Това си туалетом. Стаята. Тук е моята стая. Вече се опъна момчета. Тук е нашата стая. Тук е моята стая, брат. Не знаете да Поповчев. Хора, брутално един път е апартамента. Всички са в мръсен екстаз, защото наистина апартамента е един път. Хора, сега отиваме да хапаме. Другите се оправят още. И после тия обикаляме Милано, да действаме по снимки, всичко останало. Да видите какво ще хапаме, брат. Видите ли? Той си хапа момчето. Какво ще кажеш за бургерите? Най-бруталните бургери в Италия. Е, съвсем втория ден вече. Прекалено. Прекалено. Да ги посетите. Прекалено си красив. Хора, отиваме да снимаме. Направихме се. Фотогенка. Yeah. Let's go. Много смянки. Мамо, виж какъв съм як. Вече сме на центъра! Италия! Ето го НДК. Да, на НДК сме, хора. На НДК сме, брат. Да, брат. Много хубаво на НДК. What's up, what's up? Момчета? Айде, лаце! Явка, кажи се. Опа, как сте, момчета? Сега снимаме клипа на Емрах. Правихме тиктоци. Сценци Брутално е. получават
Брутални. Брутал. Да, Емо. Абе, мрак се върти. 3 пъти. То с тия обувки не мога да се въртила. Ще изтъркаш бика, брат. Ана Гошка. Накъде ти е късмета? Саши, какво ще ни се паде? Ме ще му очакват само големи неща. Опа, нови обувки, а? Кой е, бат? Имаш пари, аш пари, бат. Имаш пари. Малко е брат, бат. Сека само пари бориш, а? Какво взиме? Тениска? Емо, какво си вземе, брат? Една тениска. Колко струва? 5 лея. Или отиваме на клуб. Кажи нещо, брат. Кажи нещо, само мълчиш, брат. Окей. Ето го, бате, явката и цеката с две момичета. Сега отиваме една якото парти в Милано за първа вечер, да видим какво ни подготвя, да видим какво ще се случи. Така че много диво там. Сега сме тук, ходим към ресторанта. Още малко отиваме да дадем най-вкусната паста в Италия, така твърди цеката. La magia dell'Italia. Което е пастата уникална просто. Направо не знам. Паста да искаш. Е пармиджано, момче? Цека? Какво ще кажеш? Perché il parmigiano? Top. Guarda, questo è mio fratello italiano, Filippo Liberatti. La prossima la mia mano. Това е най-бруталното нещо на света. Най-бруталното. Най-бруталният десерт. Ti faccio il favore e te lo sto. Сега отиваме към дискотеката. Тук сме на галерията. Girl is from Slovakia, right? She's from Slovakia. Please tell me the biggest word. Продължава, приятели. Партито е в пентхауса. Момичета, say hello! Say hello! Какво става, хора? Сега се събуждаме. Беше много тежка вечер. Запознахме се с някакви момичета от Словакия. Оженихме се, обаче те ни напуснаха. Сутринта като събудихме се, събрах и нямаше. И тази вечер ще намерим други жени, за които да се ожениме. Добро утро, приятели. Много яко беше вчера. Мога да се събудя. Окей. Остава хора да сега ядеме най-бруталния сладолед в цяло Милано. Най-бруталният сладолед в цяло Милано. Има всякакви вкусове, брат. Хора, до сега снимахме кадри за клипа и сега отиваме да хапаме и отиваме на парти. Фак. What the fuck, bro? Дай пак. Сега ще хапаме. Това е дискотеката. Сега отиваме към дискотеката, хапнахме. Вижте нощ на Италия, прекрасно. Уникално. Хора, до сега хапахме, сега отиваме на дискотека. Италия е уникално, просто вижте. Свечено време. Наистина, tutto bene, това мога да кажа. Много сила. Следващия епизод очаквайте! Това е Survival Mode в Милано, мате. По-големи. Какъв чаша в Луи Витона? Сега за цялото край. Така е. Само плащам от
Писна ми, бата, пак ти